Здравейте! Днес ще направя една класацийка. Топ 10 мои любими филма. Започваме от 10. Значи ще правя още такива класации за филми. Например, топ 10 най-ужасни или топ 5 най-красиви, ще измислим нещо за по-нататък. Така, топ 10 влиза Погрешен завой. И знаете ли защо? Ако не знаете този филм, аз ще се гръмна просто. Погрешен завой е един много гаден филм и страшен филм е. Той е филм на ужасите. Едни канибали ядат хора, колат ги и става много ужасно. Да, продължаваме. Топ 10 взима Змии в самолета. Това е едно филмче, което хора се качват на самолет да пътуват. В смисъл, и вътре в самолета има змии. Те почват да ядат хората и всички измират. Нещо такова се случва. Класацията за 8 взима Денис Белята. Едно много интересно филмче. Денис Белята върши пакости, е много боен. Всички сте гледали този филм, няма начин. 7 взима Блейд. Това е един филм с едни зомбита, дето един коли зомбитата, убива ги, а те зомбитата се мъчат да ядат хората. Да, а той ги спасява. Топ 6 взима Лице на заем. Един много интересен филм, както може би някои от вас знаят, защото може би някои от вас са го гледали. И това е едни двама хора си сменят лицата. В смисъл не лицата, ами ролите. Така, има един затворник и един полицай. Общо взето те сменят лицата, в смисъл, че затворника става полицай и отива да живее при семейството на полицая, а полицая влиза на мястото на затворника. В смисъл е един така много бъркващ филм и много интересен. Ако не сте го гледали, гледайте го. 5 взима Оркестър без име. Това е един български филм, който почти всички от вас знаят. Не кажа всички. Това е български филм. Да. И него се разказва за един оркестър, който търси вокалистка или какво там беше. Не знам. И почва да ходим по морето да свири. Обаче никой не ги приема, защото си нямат име. То затова филма се казва Оркестър без име. Трябва да продължаваме. Взима класацията 4, номер 4, Улични танци. Един страшно интересен филм. Улични танци, там смесват едни типове танци, балет и улични танци. Ако не знаете, ако някой от вас не знае какво са улични танци, хип-хоп. Един много интересен филм. И 3... Чакайте. И 3 взима Терминатора. Може би всеки от вас знае този филм. Много интересен. С едни терминатори, борба, битки и такива неща. На второ място е Титаник. Филма, който разплака цял свят. Който се удря в един айсберг. От миналия клип разбрахте. И там хората загиват. После ги взимат лодки и такива неща. Номер 1 най-хубавия филм е Сам вкъщи. Тук всички сте гледали Сам вкъщи. Това е коледен филм, в който родителите и братята на това момченце отиват на почивка и го оставят и той се бори с едни крадци. Общо взето е интересен филм. Ако този клип ви е харесал и искате още подобни класации на филми, харесате, коментирате, абонирайте се и чао!